Как да я върнеш обратно? Те не станат такова. А? Не станат на цветенца като твой. Да. Рани не издържай, тя си поръча това. Палачинки. Ми ти що не ядеш палачинки? Не за палачинки сега. Аз много наядох си много ядох, но ще чакам за пастърва. Айде, ти ли си поръчат? Ами как? Една? Една. Аз ще отпрочетох там, че пише, че тук е имало пастърва в реката. Е, тя му е да не от тук. Не от тук, защо?